Здравейте, аз съм Александър Николов, аз съм бизнес консултант, бизнес коуч, работя с собственици на малък бизнес и им помагам да привличат повече клиенти, да печелят повече пари и да имат повече свободно време. Моя вебсайт е www.yourbusiness.bg. Също съм президент на BNI партньори, първото BNI дружество в България. Аз се срещнах с BNI по много различен начин от всички останали, може би, членове на BNI. Аз научих за BNI от моя ментор в Щатите преди, всъщност, вече 2 години. И на една наша среща, тя е дама, тя ме потикна към това, мен и другите участници в нейната програма, ни потикна към това да правим нетворкинг и специално наблегна на ползите и предимствата на BNI. Тогава аз потърсих BNI в България, бях изненадан да открия вебсайт, да видя, че има BNI в България, но ви нямаше все още дружество. Година по-късно направих повторен чек, проверих каква е ситуацията и открих, че вече е основано първото дружество в България, BNI партньори, и това ме доведе в BNI партньори на първа среща и след това взех решение да стана член. Нетворкинга е един от важните канали в бизнеса за привличане на клиенти. Всеки един бизнес може да привлича клиенти по много канали, нетворкинга е един от тях и той е един от тези, в които има най-бърз ефект. Защо? Защото има изграждане на взаимоотношение, което води до по-бързи резултати или, ако не непременно са бързи, то по-качествени резултати. Така че нетворкинга има това предимство, да ти дава възможност да се запознаеш по-пряко с човека, да го познаваш добре, да изградите взаимоотношение и след това взаимоотношение да се превърне в взаимно изгодно сътрудничество между партньорите. Важно условие обаче как да правим успешен нетворкинг. Лично аз вярвам, че за да бъде успешен един нетворкинг, то трябва взаимоотношението, което се изгражда, да бъде дългосрочно. Тоест това е един процес на изграждане на дългосрочни взаимоотношения. Много хора, които и в BNI идват, очакват да получат веднага резултати, но това е все едно да поискаш, в момента, в който се срещнеш с един човек и да му кажеш веднага съгласен ли си да се ожени. Тоест това няма как да се случи още на първата среща. Нетворкинга трябва да се измени един процес от това хората да се опознаят, да се харесат и да имат доверие. Тоест това е фактора първо опознаване, след това харесване, след това доверие. И точно за това нетворкинга, за да бъде успешен, е по-скоро процес на маратон, не на спринт и е изграждане на дългосрочни взаимоотношения. Лично за мен BNI ми донесе много клиенти от нашето дружество, BNI партньори, така вече немалко членове, намериха доверие, намериха ползи за себе си в моите услуги и станаха мои клиенти, дългосрочни клиенти, тъй като аз работя дългосрочно с моите клиенти, така че BNI всъщност ми донесе нови клиенти, до които може би иначе с всички други канали, които използвам за достигане на клиенти, точно до тези хора може би нямаше да достигна. Едно от важните условия на едно дружество, за да върви напред, е да увеличава от една страна състава, броя на членовете и от друга страна да има повече посетители на срещите. Това дава възможност за изграждане на повече връзки между членовете и между посетителите, така че да имат по-лесно възможност да генерират бизнес помежду си. Аз като президент на BNI партньори непрекъснато мотивирам членовете на BNI партньори да канят гости, да канят повече посетители. Условието, за да поканиш добре посетители, е първо ти самия да вярваш. Това е личната съгласуваност. Ти самия да вярваш в предимствата, в ползите, които BNI членството дава и въобще присъствието на една BNI среща. След което, когато комуникираш с някого, да комуникираш ясно ползите, които този човек ще получи, ако дойде на тази среща. Не е необходимо да даваш супер много детайли и подробности, които да утежнят човека, да го претоварят с информация, а по-скоро да дадеш конкретните ползи, които той ще получи, ако дойде на една среща. Казвам, това е отличен опит, тъй като няколко пъти съм печелил и грамотата за най-много поканени гости за съответния месец. Наистина това е много, много важно условие. Да бъдеш конкретен, да кажеш заповядай, това е среща, на която всъщност ще видиш начин за разрастване на бизнеса си чрез генериране на препоръки. В крайна сметка, генерирането на препоръки и въобще бизнеса чрез препоръки е един от почти единствения канал, който повечето фирми така или иначе използват за привличане на клиенти, така че това всъщност е достатъчно грабващо послание към хората. И още едно много важно условие за успешно канене на посетители, то е да не ограничаваш броя хора, които би могъл да поканиш. Тоест не да кажеш, този не е подходящ, този дали сега нещо ще си помисли. Да, той може и да си помисли нещо негативно. Няма как това да се случи без ти да го поканиш. Така че най-добре е да поканиш
всички, които вярваш, че това ще им бъде полезно, там нататък го оставиш, как се казва, на тях самите и на съдбата, дали те наистина ще приемат поканата ти или не.